Давай, давай, браво! Близо са! Близо! 5 минути! А колко има до връха? 1 километър! Там си вече! Давай! Ти си! Ето момче много яко спринтира. Той добре, че е зелената фанелка на това на... Ама явно на критериум. На това. Аз всъщност за него мислих, че явно друг Шваба я носи. Пак от негови отбора. Тия розе. Не. Аз много не разбирам. Един сайт, дето продават... Розланд ли нещо. Давай, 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 браво! Лърпул, това са чехите. Тия са с Сервело, май. Имаше някакъв отбор. Не, Сервело бяха. Ето тук трябва да бате Валю. Няма. Тук ли? Еми, няма къде да е. Не беше в първата. О, не. Там бяха фаворитите. Вадо няма да израпа. Той между другото много назад в... Няма го и тук, бате Валю. Може би не е във форма. Давай, давай! Не остана! А така! Мерси! Ето! Сувенирче! Не го пий, бате! Ето това е! Газ! Дай, бате, ти си! Газ! Това ще го цензурирам.